Огледът не е разходка. Огледът е лов. Аматьорът пита, има ли влага? Хищникът пита, къде да подпиша? Запомнете трите стъпки за тотален оглед. Стъпка 1. Не гледай кухнята. Кухнята е за хора, които готвят. Ти ще се храниш с стрес. Това не е мухъл. Това е характер. Стъпка 2. Не питай за цената. Цената е за простолюдието. Ти не си купуваш квадрати, а доминация. Лихвата е тест. Слабият бяга. Силният я носи на врата си като медал. Стъпка 3. Надаването. Брокерът казва 200 000. Ти казваш 240. Надаваш със себе си, защото ти си единствената конкуренция. Купуваш на зелено? Браво! Купи апартамент в PDF. Визуализирай го. Той ще се случи някой ден. Може би. Когато си амеба, четеш договора. Когато си мъж, първо подписваш, четеш никога. Не се пазари. Капарирай. Доминирай.